всички мои приятели. Аз съм там на село. Така, това е Bombing Quest, една страхотна игра, която е действително на... Здравейте на всички мои приятели. Аз съм там на село. Така, това е Bombing Quest, една страхотна игра, която е действително на Тим Пух. Знаете, че Бурски книга и си Бурски игри. Мен обаче ме интересува какво представлява Bombing Quest и това е епизод 2. Епизод 1 вече го видяхте, но това е от епизодчета, които ще видите в моят YouTube канал. Така, ще видим до къде ще стигнем всъщност, защото това е най-важната част. Не можахме да стигнем до тази част, където приятно гледаме. Аз съм Дан Девесевок, български влогър, който моето цяло е показването на българските игри, какво представляват. Така, сигурно се чудите с каква програма в момента имам и за нея ще си говорим. Така, мен обаче ме интересува какво ще стане тук. Давай. Така, стигаме тази част. Сега ще стигнем до... Така, поне този епизод да го... Така, трябва да се справим сами добре. Не, не успяхме. Добре, защо? Добре, аз минам от тази страна. Какво ли ще стане, приятели? Така, Bombing Quest като цяло е доста готовна игра. И е много интересно. Така, целта е да се разходим наляво, надясно, наляво, надясно, напред, нагоре. Така, оттук нататък ще чувате доста пъти моя глас. Тази игра да видите, къде ще стигнем. Ей, за малко. Ей, тук да спяхме. Така. Ей, тук да спяхме. Тук е трябва да поминем. Един тук е ще стигам. Като цяло има доста рекордери. Точно определено слово. Чикно. Няма никакъв шанс, не? Мартип, аз не съм много бърза. Ти като ме видя, направо... Така, това да е бързи, брате, и аз не мога и хвана. Ух, леле. Леле, на какво разстояние го направи. Така,
обаче дали ще отправим тук. Може да помагате. Така да гледате. Добре. Това, което разтъкваме, е демо версията на самата игра. Така. Тук нататък ще чувате моя глас в самата игра. Ще се направя такива геймклипове. Което на моята цел е да ви покажа игра. И колко се може повече да видим. Сериозно ли? Този има кафето просто. Не, сериозно ли? Не. Ако ще е трудно обаче. Къде е достигнал? Така. Добре, освободихме този обаче. Нямаше и никакъв шанс. Добре. Показвам, много съм добър на бомбинство. Така, давай сега да видим да се стигнем. Така, още като когато и видях играта на този Game Night, си към тази игра е много яка. Тук ще я пробвам. Стана интересно. Оп! Представихме добре. Така. Давай. Оп. Така. Много съм точен. Така, 8 минути са минали от самата игра. Много добре. Става само този. Не, има още. Ей, браво. Леле, тия бяха трудните. Пак нищо. Пак като някакви скалички тук. Както съм. Така, самата игра обаче няма сейв за сега. Което е доста интересно. Дълно да бъдат сейв, защото наистина ще бъде много трудно така да... Обаче малко е трудничко с тия... Аргументи. Виж какво е трудно. Значи трудно е... Освен това, че имаме един живот и трябва да си го... Ооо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 о
Еле, имах късмет тук. И тук успяхме. Това беше много трудно. Ви казал си тук, че въртото ниво е много трудно. Не знам дали сте го минавали, обаче не виждате това е много трудно. Знаете, че е така, тук обаче ще го видим взор. Кажете кой момент е най-хубаво. Така, попарето, че действително дали ще се представя добре. Така, значи два епизода да качвам за бонус сега, това е много. Така, за една вечер ми се прави. Трябва да се справим с този летящия. Тук ми е летящ, който минава навсякъде. Ей! Ей, къде къде се сията? Трябва да отложава на този. Това като някакъв... Нещо като самолет, ама нещо като... като дух или нещо като... Пиша ми на медуза, на... Всичко ме разбира. Пиша ми дух, че... Оу! Това беше върво. Иди малко. Така, давай, давай, давай. И супер съм. Най-добре, най-добре, най-добре. Така, и поправим. И къде сега трябва да минем? Тук, така.
къде? А, остана този. Оле ли майко? Тук ли е там? Защо най-трудно ще остане за мен? Това беше бързо на мене, брат. И успях. Чак сега се отключва още един живот. Един въпрос. Колко живот има в самата игра? Аз си мисля, че само един живот има. А, приятели, имаме два живота. Ама колко живот има още? Нямам идея. Нека видим. Ох, боже.